Здравейте, пичове, какво става? Аз съм Lucky Boy и ви казвам, че сега ще започна нова поредица. Ето тази тук пред вас, която виждате, The Simpsons Hit and Run. Ще играя на нея. Минах само 2 нива, мисля. Да, само 2 нива, понеже единият ми клип не искаше да се качи и ето го тук. Не знам дали сега трябва да ви го покажа или не трябва, но не знам, ще видя. Ще си помисля. Чакам в другия ми канал, Small Day. Започваме на тази игра да разцъкваме до края и също така ще снимам и на още една игра. Подобно е като Freddy Night Link, но е различна. И казвам, че е с пак такива мечета и такива глупости, но различна просто. Друга версия или не знам, няма значение какво е. Различни игри също се правя в ония канал, както казах. В този вече ще правя само влогове, така че не очаквайте много видеа в него. От време на време някой Happy Wheels, но не винаги ще снимам така. И това беше от мен. Надявам се да ви... Ще се видим по-точно в следващия ми канал. Надявам се това да ви е харесало и ще се харесайте, коментирайте, споделете и до скоро!